Сензационно видео показва за пръв път летяща чиния в България. Русенски уфолог се надява да провокира желание някой да се вземе сериозно и да докаже или опровергае истинността на документа. За учения обаче летящата чиния е факт и реалност. Младежи заснели част от пътуването си към Девин, но когато изгледали видеото, с изненада видели прелитаща летяща чиния. Изпратили заснетото до българската уфологична мрежа. Иван Лазаров разказва, че уфолозите са самотници, защото малцина им вярват, а мнозина им се подиграват. Решил, че е шега, все пак изгледал видеото. Филма беше разложен на кадри. За секунда и половина минава нещо, казвам нещо, което никой не може да обясни. След много анализи, България вече има документ за летяща чиния. Според Лазаров, летящите чинии са земни обекти, служат за целите на военните и няма ли нищо общо с НЛО. Още Хитлер го е произвеждал, руснаците произвеждат летящи чинии, сега и китайците. Кой беше този умник, който обърка летящи чинии, НЛО, извънземието в една амалгама? Това са глупости. Пуснал сензационното видео в интернет пространството с идеята. Тези, които са скептици, много ги моля, опровергайте това, което аз твърдя. Българи, разберете, летящи чинии има. НЛО-то е загадка, световна загадка. Видеото е изпратено за изследване от учени в Русия, Съединените американски щати, Германия и Франция.